Дами и господа, аз съм The Kraken Bro. Днес ще гледам отново Skywars. Това е, може би, най-успешната игра на Hypixel. Надявам се да бъде успешна за моят YouTube канал. Охо, тук ще имаме проблеми на този мап. Със сигурност ще си имаме проблеми с съседите. Затова директно, без да се бавя, си взимам това. Не! Чакайте, как? Ага, добре, значи трябваше тук. Искам да пробвам само, мога ли да ускоча? Защото мисля, че на това беше един скок разстоянието от островите. Нека само. Така. Момент сега. Това май ми беше моят остров. Няма значение. За Speed 4 много ясно. Да, аз съм на едно Jump Boost. Flyhacks. Както и да е. С тия сме се бавили. С тия сме бавили епизода. Нека ще се опитам да използвам един трик, който научих в първи клас. О, това е добре. Така. Веднага цак. Не, стига да е! Яйцата трябва да ги махнат от това. О, то смат много гаден. Как ги прати лови тия листа, бе, аз? Текчат пак само. Текчат пак е променено. Всичко е на 1% променено. Или на 2. Така. Така, готово. Блокове. Въдица. Как не съм я видял тази въдица? Ще ловим риба. Чуме да ловим риба на мит. Айде. Всичко ще бъде изи, защото нямаме съсед, който да ни пречи със своите яйца. Съседите ни замерват яйца, защото не можем да пеем. Не, с тя си скачал. То сме скача. Ей, тос! Боже! Няма ли да спечелим една игра? Искаме тук да има меч. Ще бъда подготвен бързо на това. Готово. И блокове. Толкова направя. Не! Пак ли бе? Този мап е много гаден. Този мап е много гаден, ще съдя Hypixel. Пак е този мап. Мапа е виновен. Чете в коментарите, между другото, на каква поредица още да снимам, защото дали на Bed Wars стават прекалено дълги клиповете. Особено като снимаш с Fraps престъпление правиш дълъг клип. Все ако нямаш много място на драйва. Аз имам. Лъжец. Ма имам бе. Да. Аз съм Лионел Меси. Нямам база. Нямам. Нищо нямам. Ти ме бутай с яйцата. Хи. Идиот.
Вау! Какъв лайфхак. Така, чакайте. Един момент. Чакайте сега. Така. Така. Тука. Той тук ако скочи по принцип, мисля, че ще умре. Той не може и да скочи, май. Anyway. Продължаваме към следващата игра. Този епизод ще бъде не много дългичък, ма все пак. Сигурно до една победа сега сигурно ще направя. Пак ли този мап, бе? Ах, този мап. Сега ще ме хванат неподготвен и ще ми се разкаже играта. Не, ще бъде подготвен. Бъда по-бърз от бърз, по-скоростен от скоростен. Шире. Официално най-гадния мап. Добре, бе, как може всичките и никога да не мога да скоча? Не мога да разбера това. Не мога, брат, не мога. Не мога. Еми да можеш, брат. Да, няколко свестни брони, бе. Сега ще правим клинъп. Не, ще правим клинъп и ще ги сметем и изметем. Everybody, ще ги изметем. Ще ги изметем. Охо, Ендри перла. Много е важно. Случайно, ако паднат, останеш ще се изстрелва с TNT, май. Тоест не очаква никой също. То там идва. Край. Снайпне. Снайп. Нещо сега ще го накарам да дойде и... Отказа ли се? Не, ужас. Ами трябваше Ендър перлата само да се мръдна малко, бе. Пак ли този мап? Не, няма да лефтвам обаче. Този път ще бъда мъж и ще го направя. 11 от 12 сме. Това много рядко се случва на Skill Wars. Добре, поне този път не паднахме. Този епизод със сигурно ще бъде качен. Не съм от тези ютубъри да ще се качат само каквото им харесва. Нали? Сещате се, направите някакъв тъп клип и... Или, примерно, не успеете в самия клип да направите нещо съществено. Пак ще го кача аз. Защото то трябва така. YouTube е за това. Хората, ако са верни сабскрайбъри, до живот, сабскрайбър до живот, ще разберат това. Ще знаят, че не всички моменти са хубави. Тем подобни работи, защото не може той и Грей Папа Сос, не знам дали го знаете, с него да текшър пак игра супер як човечец. Ама и той е губил на Skywars. Обаче хората му пак не се отказват. Хората, които го гледат, го обичат и това е. А той човека направи 2 текшър пака, май. Аз и двата му ги имам и страшно много ми се кефа на текшър паците, между другото. Също, ако ме беше бутнал още малко, можеше да падна на
Добро място. Но... Това е. О, не. Ей, сега ще ми дойдат. Ей, тук ще се скрия. Случайно някой да иска да дойде. Някой при мен случайно. Втори. Така. Нещо ми намирисва на победа тази игра. Имам доста добра броня. Ама и то спич има. Нищо ние го бутнахме. Което е хубаво. Ох, този как ме снайпва. Ай, мале. За малко. Нямам ли кой да напал? Как се регенна? Някой идва към мене. Това е края, брат. Аз ти я стреля с този лък. Абе. What? Ама, колко пъти го ударих и на този пич не му взе никакъв живот. Какъв пич бе на този идиот? Не му взе никакъв живот, бе. Абе. Нищо поне. Имаме нов рекорд на тази карта. Хайп. Да, ще си направя шарпне за 2 мечи. Не бе. Kit Armor Smith. Kit Armor Smith. Kit Armor Smith. Kit Armor Smith. Въй. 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 Скачам. Не ми взе и демидж. Охо. Не, тък... Човек не може да се отвори инвентара и си смени. Някои хора, дето са гати процата на Skywars, винаги имат времето, аз. Пичо, аз обаче смятам това да бъде за този клип. Може да се абонирате за канала, да дадете положителен вот за клипа, ако ви харесал. Също така, да ми кажете обувките ми чисти ли са и добре ли са ми измити краката. Вижте ги. До скоро!